Свети пророк Илия. Свети пророк Илия живял през времето на израелският цар Ахав. Родил се в галаадският град Тезвия, поради което в Библията се нарича тезвитянин. Произлизал от свещеническото Аароново племе. Запазило се предание, че бащата на Илия имал за сина си странно видение. Той видял, че благообразни мъже беседват с детето, повиват го с огън и го кърмят с огнен пламък. Разтревожен, бащата разказал това видение на свещениците. Един от тях му казал: „Не бой се от видението. На детето ще почива Божията благодат. Словото му ще бъде като огън, силно и действено. Животът му угоден Богу. И ще съди той Израиля с меч и огън. Името Илия значи крепост Господня.“ Забравяйки безбройните благодеяния на Господа, израелските царе се покланяли на идоли и живеели нечестиво. От всички най-недостоен бил Ахав и жена му Езавел. Тя построила в Самария капище на езическият бог Ваал, като преследвали и избивали пророците и верните служители на Господа. Изпълнен с дух Божий, Илия дошъл при нечестивият цар и му казал: „Заради греховете ти от днес няма да има дъжд, нито роса, докато аз не помоля Господ за това.“ Вместо да се разкаят, Ахав и жена му искали да убият Илия. Но Господ спасил пророка от ръцете им и му казал: „Иди и се скрий при потока Хорат, близо до Йордан. Ще пиеш от водата на потока и аз ще заповядвам на враните да те хранят.“ Илия изпълнил заповяданото и живеел при потока. Враните вечер и сутрин му носили храна, защото Господ може и по чудесен начин да опази тия, които вярно му служат и се надяват на него. Между това думите на пророкът се сбъднали. Настанала страшна суша. Ни дъжд, ни роса падали на земята. По целият Израел настъпил ужасен глад. От продължителното бездъждие изсъхнал и потокът, близо до който живеел Илия. Тогава Господ му казал: „Иди в Сарепта Сидонска. Там има една вдовица, тя ще те храни.“ Илия отишъл и на самите градски порти видял една жена, която събирала дърва. Тя била вдовица и имала един син. Илия поискал от нея вода и жената, като оставила работата си, веднага отишла за вода. „Донеси ми и хляб, понеже съм гладен“, казал и пророкът. „Господ е свидетел“, казала жената, „че нямам хляб. Останало ми е шепа брашно в делвата и малко маслиново масло в гърнето. Ето аз сега ще събера 2-3 дръвца, ще отида, ще приготвя това за себе си и за сина си и повече няма какво да ядем.“ „Не бой се“, отговорил пророкът. „Върви и направи, което казах. Направи малка прясна пита за мене и ми я донеси, а за себе си и сина си ще направиш после. Защото тъй говори Господ, Бог Израелев: брашното в делвата няма да се свърши и маслиновото масло в гърнето няма да намалее до ония ден, в който Господ ще даде дъжд на земята.“ Благочестивата жена повярвала на думите на пророка и от последният свой запас му изпекла хляб. И действително, през всичкото време на страшния глад брашното и маслото не се свършвали у нея и тя хранила себе си, сина си и светият пророк, който останал да живее при нея. Не след много време синът на бедната вдовица ненадейно заболял и починал. В своята голяма скръб майката казала на пророка: „Защо си дошъл, човече Божий? Да ме накажеш за греховете ми и да умориш сина ми ли?“ Илия взел детето, сложил го на леглото и започнал да моли Бога да му възвърне живота. Той му духнал 3 пъти и Господ чул молитвата на светия пророк и възвърнал живота на починалия. „Виждаш ли, син ти е жив“, казал той на вдовицата, която радостно извикала: „Сега виждам, че ти си човек Божий и че Словото Господне в твоите уста е истинско.“ Преданието говори, че възкръснатото момче е бил същият пророк Йона, когото Господ по-късно пратил да проповядва в Ниневия. Сушата през това време продължила вече 3 години и 6 месеца. Израелският народ тежко страдал. Всичко изсъхнало и нямало какво да ядат ни люде, ни добитък. Господ се съжалил над израелският народ и чул молитвите им, понеже във времето на скръбта те познали суетността на идолите и се обърнали с молитва към Бога. В своето милосърдие Господ заповядал на Илия да иде при Ахав и да му възвести за прекратяването на сушата. Илия изпълнил това. По пътя той срещнал Авдий,
добър и благочестив царски служител, който някога спасил от гнева на Язавел 100 верни служители Господни. Авдий по заповед на царя търсил долини с потоци, където биха могли да пасат царските коне. Извести на царя за моето пристигане, казал му Илия. Но Авдий се изплашил от това поръчение. По всички страни те търси царят, казал той на пророкът. И ако аз сега му кажа, че си дошъл, а духът Господен изведнъж ще вземе от тук, царят ще заповяда да ме убият. Но Илия обещал да се яви при Ахав и Авдий известил на царя, че Илия иде. Ахав посрещнал Илия и с гняв му казал: ти ли си, който смущаваш Израиля? Не аз смущавам Израиля, спокойно отговорил Илия. А ти и бащеният ти дом, понеже презряхте Господните заповеди и вървите по Вааловците. Заповядай на този народ да се събере на планината Кармил. И нека дойдат там и пророците и жреците на Ваал, за да узнаят истинският Бог. Царят изпълнил желанието на Илия. Множество народ с жреците и пророците на Ваал се събрали на планината Кармил. Илия дошъл и им казал: още ли куцате на 2 колена? Ако Господ е Бог, вървете след него. Ако е Ваал, вървете след него. Народът мълчал. Аз съм тук едничък от пророците Божии, продължил Илия, а Вааловите пророци са около 450. Дайте 2 телета. Нека жреците приготвят жертва за Ваал, а аз ще приготвя жертва на Бога. И оногова ще признаем за истински Бог, който ще прати огън на жертвеника. Целият народ се съгласил на предложението на Илия. Лъжепророците взели теле, турили го на жертвеника и започнали да молят Ваала да прати огън на жертвеника. Но напразно се молели те от сутрин до пладне. Напразно викали: Ваале, чуй ни! Но огън не падал на жертвеника. Викайте по-високо, казал им подигравателно Илия. Може би вашият Бог спи или е заед с нещо. Вечерта, когато всички се убедили, че моленията на Ваал са напразни, Илия казал на лъжепророците: сега дайте на мене да приготвя моето жертвоприношение. Той взел 12 камъка, по числото на израелските колена, и направил от тях жертвеник. Около жертвеника направил окоп, заклал едно теле и го положил върху дървата. Сега, казал той на народа, донесете вода и я излейте върху жертвата. Това направили 3 пъти и то така, че и целият окоп около жертвеника да се напълни с вода. Тогава светият пророк дигнал очи към небето и казал: Господи Боже Аврамов и Исаков и Яковов, чуй ме. Нека познае този народ, че Ти, Господи, си Бог, и обърни към себе си сърцата на тия люде. И веднага огън паднал върху жертвеника и запалил жертвата, камъните, дърветата и дори водата в окопа. Като видял това, народът паднал на земята и изповядал единният Бог. А Вааловите жреци и пророци били избити по заповед на Илия. След това Илия казал на царя: сега си иди у дома, за да не те настигне дъждът. И сам се изкачил на върха на планината и дълго се молил. И веднага лека по лека се дигнал вятър. Небето се покрило с облаци и проливен дъжд паднал на изсъхналата земя. Трябвало да се очаква, че всички невярващи след това ще се обърнат към Бога с разкаяние, но жестоката Езавел не се смирила пред Господа. Обхваната от гняв, за гдето нейните пророци били избити, тя се заканила да убие Илия. Господ спасил пророка, който се оттеглил в Аравийската пустиня. Скърбейки за неверието и ожесточението на людите, Илия молил Бога да му прати смърт. Но Господ чрез поразителни личби доказал на пророка, че той никога не трябва да пада духом, а винаги трябва да се уповава на всемогъщият и всеблаг Бог. Той пратил своя ангел да храни пророка в пустинята. Веднъж като се събудил, Илия намерил до възглавницата си хляб и стомна вода и бил подканен от ангела да яде и да пие. Подкрепен от тая дивна храна, Илия тръгнал и след 40 дни дошъл в планината Хорив. Тук той се поселил в една пещера и не престанал да скърби за прегрешенията на Израиля. Веднъж чул глас Господен да го пита: защо си тук, Илия? Пророкът отговорил: пламнах от ревност за Господа Бога Саваота, защото израелските синове оставиха Твоя завет. Разрушиха Твоите жертвеници и с меч убиха Твоите пророци. Само аз останах, но и моята душа търсят да вземат. Гласът Господен му казал: иди утре на планината.
Господ ще мине покрай тебе. На другия ден Илия се изкачил на планината да очаква Господа. Изведнъж се дигнал страшен вихър, който тресял планината и събарял каменни скали. Но Господ не бил в този бурен вятър. След това станал земетръс, но и в него не бил Господа. Светкавица разтърсила облаците, но и в него не бил Господ. Най-после повял лъх на тих ветрец. И в него Илия почувствал присъствието на Господа. Той си покрил главата, застанал пред своята пещера и Бог беседвал с него. Господ утешавал скърбящият пророк, като му открил, че в Израиля има повече благочестиви люде, отколкото той мисли. Защото 7000 мъже не са се поклонили на идолите. По повеля на Господа Илия си взел и ученик, който орял по това време на нивата си. И след като Илия го взел, от тогава той вървял навсякъде след него. Свети Илия остарял. Приближило се времето за неговото заминаване при Господа. Затова било дадено откровение не само нему, но и на неговият ученик Елисей и на учениците пророчески, които живеели в градовете Ветил и Ерихон. Пророческите ученици казали на Елисей: „Знаеш ли, че скоро Господ ще вземе от тебе твой учител?“ „Зная“, отговорил им Елисей и продължил да върви подир Илия. В град Ерихон учениците пророчески пак му говорили: „Знаеш ли, че Господ ще вземе от тебе твой учител?“ Елисей отговорил и на тях, че знае. Илия искал да остави ученика си в Ерихон, но Елисей не се съгласил да се отделя от него. И ето, че и двамата дошли на брега на река Йордан. Илия си снел горната дреха и ударил с нея по водата. Водата се разделила от двете страни и той с ученика си минал по река Йордан. Водата се разделила от двете страни и той с ученика си минал река Йордан по сухо. Тук Илия казал на Елисей: „Поискай от мене каквото желаеш, докато все още не съм взет от тебе.“ Елисей поискал не земни блага, а дух Господен. И Господ изпълнил неговото искане. Илия и Елисей продължили своя път. Изведнъж огнена колесница с огнени коне се показали между тях. И в тая колесница Илия бил взет с вихър на небето, пред очите на своя смаян ученик, върху когото паднала горната дреха на пророка. Израелският народ проявявал дълбоко благоговение към памета на Илия и го считал за най-велик от пророците. Дигна се пророк Илия като огън и словото му гореше като светило, казва мъдрият син Сирахов. Когато ангел възвестил на Захария, че ще му се роди син, той казал, че Йоан Предтеча ще върви пред Господа с духа и силата на Илия. А когато Йоан започнал да проповядва в Йорданската пустиня за близкото идване на Месия, юдеите го попитали не е ли той самият Илия, понеже очаквали, че преди явяването на Месия, Илия за втори път ще дойде на земята. Сам Господ уподобява Йоан Предтеча на Илия. Илия вече е дошъл, но не го узнали и постъпили с него както искали. И учениците разбрали, че Спасителят им говори за Йоан Кръстител. Виж Матей 17 глава от 12 до 13 стих. При преображението на Спасителя на планината Тавор, Илия и Мойсей се явили и беседвали с Господа за неговите страдания. Чрез това тия двама най-велики представители на Старият завет засвидетелствали пред Христовите ученици, че Исус е действително оня, за когото предсказали Мойсей и пророците.